Здравейте всички! Днес ще поиграем малко Happy Wheels. Значи да изпразня кошчето. Значи днес ще поиграем Happy Wheels. Влизам в Google. Пишем Happy Wheels. Окей. Коя да си пусна? Ей тая. Значи... Някой друг път може да поиграем друга игра. Добре. Ще играем на демото днеска. Окей. Бенефит. Супер. Добре, между другото, само да ви кажа, за пръв път играя Happy Wheels. И ако се очудвате защо съм толкова слаб, не се чудете, или сега не знам как да се отворя на киното. Рестарт. Просто не знам как. Така, тук ми трябва малко повече газ. Не. What the fuck? Яко, детето ми остана без една ръка, предполагам. Воу. И успях, видях. Добре, ще пробваме това. Това ниво е яко. Малко е трудничко. Ама какво трябва да се направи тук? И как да се... Добре... това ще е хубаво сигурно. Уй, негро! Не съм съгласен с вас. Стига, бе. Яко. Не. Да. Знаех си, че ще стане така. Не. Слава Богу. Не. Ой, негро. Това ще боли. Това ще боли. Да, заболя.
Къв си ти, бе, братле? Уху! Дай газ, дай газ, дай газ. Прескачаме. Не, това не трябваше да го правя, но... Тук не знам какво се прави. Махам се сега. Това ниво е толкова. Това изглежда хубаво. Да видим. Пак съм с този. Той ми е доста готин ключ. Това е доста яко ниво. Аз много се кефа на такива. Опа. Слава Богу. Оу, е. Яко, това е доста яка игра. Знам, че не е изтеглена и от интернет, но самата игра много ми харесва като игра. О, не! Само секунда. Батерията ми пада. Трябва да сваля зарядното. Перфектно. Добре, продължаваме. Игра на лаптоп. Ако някой вече не е забелязал. Това беше гадно, но нивото много ме кефи. И ще си го продължа. Добре, бе. Хоп. Дай газ. Това беше брутално. Добре, тук намаляваме. Сириус. Между другото, видяхте ли как ми изфръкна сърцето? Аз съм Спайдермен. Клякам, скачам от всичко. Спайдермен. Дай газ. Падна ми шапката. Сори, ама не мога да я дигна. Така, без това съм по-готин. Аватара ми е мъртъв. Да, познах. Да, така е. Добре, да знаете, че ще играя сигурно само този сервер. Тоест само тази игра и ако не ви се гледа, може да направо да излезнете. Но моля ви, сабскрайбвайте. Трябват ми абонати, абонирайте се. Ако ви е харесало видеото, разбира се. Ако ви харесва как игра на Happy Wheels, въпреки че ми е за първи път. И ако ви харесва изобщо как снимам игри. Ако не, няма проблем, няма да ви се обидя. О не, и да. Но хора, не се знае дали ще игра само на това. Тъй че ако искате, останете. Нито ви принуждавам да гледате, но това е вашо. В смисъл, вие си избирате. Ако ви харесва, гледайте, правете каквото искате. Живота си е важно. Живота нито е мой да ви кажа. Гледайте, сабскрайбвайте ми, абонирайте се. Въпреки че това няма да ви попречи. Нито на вас, според мен се попречи, но както и да е. Всеки човек си има принципи. И вашият принцип може да е да не се абонирате, да не се правите канали. Шит. Тази игра обаче всъщност много ми допада като игра. Не.
Дали ще изкача? Не. Оп. О, това е го видео. Днешното видео ще бъде кратко, защото Happy Wheels не е толкова забавна игра. Смисъл, често и бързо мръзва. А ще правя и втора, трета, четвърта част. Ще правя части. Ако искате, следете ми канала. И така. Значи днес снимам с по-добра техника и по-добра камера. Преди бях с Bandicam, сега си закупих една, не помня точно името. Не, това не трябва.